предния епизод стана дума за това какво ще включва четвъртата фаза от киновселената на Марвел, докато сега ще кажа няколко думи по-конкретно за WandaVision, който всъщност е първият сериал от киновселената, с който ще бъде поставено началото и на четвърта фаза. Какво трябва да се припомни и какво ново трябва всъщност да се научи преди да се гледа сериала. Всъщност, WandaVision не е първият сериал с супергерои на Marvel, защото Netflix, например, преди няколко години продуцираха цели 6 такива: Daredevil, The Punisher, Iron Fist и още 3, които в последствие и след няколко сезона бяха прекратени. Тогава стана наистина голяма драма сред феновете, защото тези сериали бяха много обичани, нищо, че нямаха абсолютно никаква връзка с киновселената. Но ето, че няколко години по-късно разбираме, че максимата всяко зло за добро наистина е вярна, не е някакво изтъркано клише. Защо? Защото Disney ще обвържат по такъв начин сериалите с филмите, че ще бъде почти невъзможно да гледаме филмите и да ги разберем, ако не сме гледали сериалите. Това звучи доста яко и звучи точно в стила както на Марвел, така и на Кевин Файги, които искат постоянно да ни изненадат по някакъв начин. Но да се върна на WandaVision. В този епизод трябва да припомня някои неща, които вече се знаят, но и някои нови. Започвам с противопоставянето комикс срещу киновселена. Накратко, в комиксите Уанда Максимов е създадена от Стан Ли и Джак Кърби, които всъщност, както повечето фенове на Марвел знаят, стоят сигурно зад 90, ако не и повече процента от супергероите. Тя е мутант, дъщеря на Магнито, като в началото е лоша и се бие с баща си срещу останалите мутанти. По-късно обаче се променя, бива забелязана от отмъстителите и се присъединява към тях. Историята и в комиксите е доста оплетена и като цяло бих казал, че е трагична, но няма да се спирам толкова на нея. Ще допълня само, че и в комиксите, и в киновселената голямата любов е Vision. Това е нещо общо. В киновселената знаем, че Уанда е изиграна от прекрасната Елизабет Олсен и я видяхме за първи път в Капитан Америка за връщането на първи отмъстител. Суперсилите си тя добива от Mindstone. Това става въпрос за киновселената на Марвел, който е един от камъните на безкрайността, към които Танос така целеустремено вървеше. Тя придобива силите си, защото бива подложена на експерименти от Хидра. И тя и Vision всъщност бяха убити в Отмъстителите война без край. Vision, защото Танос просто изтръгна камъка на безкрайността от главата му, а именно той захранваше както суперсилите на Vision, така и живота му като цяло. Уанда пък беше сред тези 50% от вселената, които нямаха късмет и се изпариха след щракването на Танос. В Отмъстителите краят, благодарение на всички врътки, които направиха Железния човек, дебелия Тори компания, пътуването във времето и така нататък, Уанда успя да се върне с всички 50%, които преди това загинаха при щракването на Танос. Именно в края видяхме, че тя може би най-силният супергерой на Марвел, защото съвсем сама за една бройка не победи Танос. Сега малко за Vision. Той е измислен от Джон Бускема и Рой Томас и в комиксите, и в киновселената е създаден от друг робот, Ултрон, като е бил нещо като андроид версия на Фантастичната четвърка. В киновселената обаче пак е създаден от Ултрон, но няма абсолютно никаква връзка с Фантастичната четвърка. Въпреки, че Уанда и Vision са влюбени в първи отмъстител Война на героите, те бяха един срещу друг. Уанда тогава беше на страната на Капитан Америка, докато Vision пък на тази на Тони Старк. От към суперсили какво мога да кажа за тях? Доста неща, но съвсем сбитичко. Доста яки неща могат да владеят, като телекинеза, телепатия, манипулация на енергия и още един куп свръхчовешки способности. Така, конкретно за сериала, той ще има общо 9 епизода, като на 15 януари ще бъдат пуснати цели 2 на куп, а останалите 7 ще се пускат всяка седмица по един. Нещо, което е нетипично за Disney+, защото друг техен дългоочакван сериал и много успешен The Mandalorian пускаше само по един епизод на седмица, но може би защото от 2019 година феновете на супергероите не са виждали нищо с супергерой, затова искат сега малко да буснат интерес. Сериалът е базиран на 3 комикса: The Vision and the Scarlet Witch, House of M и Visions, и от тизерите, трейлерите, абсолютно всички клипове, които бяха пуснати,
стана ясно, че Вижън е жив и с Уанда се живеят съвсем щастливо, като в някакъв ситком, което е странно преди факта, че Вижън е мъртв, нали, както вече казах преди малко. Но с паралелните реалности и в киновселената на Марвел е ясно, че абсолютно всичко е възможно. Всъщност, точно това ще бъде най-интересно да се разбере. Как и защо Вижън е жив и дали Уанда не е използвала силите си, за да създаде своя собствена реалност, в която двамата са заедно, нещо, което се случва в комиксите. Друг любопитен факт е, че сериалът ще бъде пряко свързан с Доктор Стрейндж in the Multiverse of Madness. В един от епизодите WandaVision се вижда как са облечени в някакви смешни костюми за Хелоуин, но всъщност тези костюми не са никак смешни, а това са оригиналните костюми на героите от комиксите. Така че това е една препратка към тях. Смело може да се заяви, че бюджетът на сериала е космически, защото е в размер на $225 милиона, което прави по около 25 милиона на епизод и е един от най-скъпите сериали, правени въобще. Освен WandaVision, в сериала ще видим и още няколко герои, някои от тях са нови, някои от тях не, но пък така леко позабравени. Агнес, например, доста малко се знае за героинята, само че тя ще бъде шумната съседка на влюбените супергерои. Може обаче да се окаже, че именно тя е Агата Харкнес, която в комиксите е доста могъща вещица, ментор на Уанда. Дарси Луис, това не е ново лице, но пък и позабравено. Дарси е приятелката и научен помощник на Джейн Фостър, голямата любов на Тор. Последно я видяхме в Тор Света на мрака, но към момента не е ясно какво точно ще прави в WandaVision. Моника Рамбело, също пълна мистерия около героината, всъщност нея видяхме като 11 годишно момиче в Капитан Марвел, но сега ще бъде пораснала и наистина е интересно дали ще има някаква връзка с Капитан Марвел. Към момента не е ясно кой ще бъде злодеят, но има някои предположения, че това ще бъде Хърбърт Виндам. Той в комиксите се стреми към това човечеството да достигне една връхна точка в своята еволюция, но това всъщност да не е за добро, по-скоро да доведе до самоунищожение. Толкова за героите. Накратко само ще спомена още, че първите 6 епизода, поне за тях има официална информация, но мисля, че абсолютно целият сериал е режисиран от Мат Шакман. Името му не е чак толкова популярно или известно, но пък е режисирал по някой друг епизод от други известни и обичани сериали, като Велика, Наследници, Доктор Хаус или Момчетата от Медисън Авеню. Това е всичко за този епизод. Надявам се да ви е било интересно, да сте си припомнили някои неща за героите и научили някои нови. Абонирайте се или последвайте подкаста в Instagram, за да следите още любопитни неща от света на киното.